Başın öne eğilmesin. Обаче представяш си наистина да имат такова място. Място, където да е безкрайно купол. Делфиново? То това е като някаква утопия, разбираш ли? Алладъм до юма съм. На къде пътувате? Делфиново! Там, на природата, между билките, между цветята, между приятелите, ако с любов се обръща към всичко, това му се връща многократно. Възможно ли е това изобщо? Христос е казал, търсете и ще намерите, ако Бог е рекал. Какво Бог ли ти трябва? Огледай се. Бог е навсякъде. Бог е любов. Ти си част от него, защо ти е някакъв посредник, защо ти е поп, защо ти е ходжа? Диана! Проблемът е, че аз тръгнах с едно момиче и аз съм тук, а пък не, няма. Търсене и намиране. Търсене и загубване. Търсене през препятствия. Търсене и достигане. Затова ти казвам, без моите очи са твои. Вземи ги.